Нормално е след така една, може да се каже, тежка победа и два тежки матча, нормално да има радост, нали, защото повечето може би очакваха, че няма да се развият така нещата, но аз съм щастлив, че показахме, че сме отбори и играме волейбол. И затова еуфорията е голяма, защото тази година според мен беше по-тежа финал. Очаквате ли ще седете след само за матча? И ако ви кажа, че очаквах, сигурно няма да ми повярвате, но очаквах, че ако първия матч го спечелиме, бях сигурен, че втория ще го спечелим също, защото вече те ще играят много по-освободено и много по-спокойно, както беше и миналата година. И първият матч беше по-тежък, вторият матч просто ги размазах на кабели. Така че очаква, че ще победим от два матча. Това е равносметката. Година с много победи, само една загуба, но пък само титла. Само ли? Или... Ами вижте какво, искам да кажа, че титлата се равнява на 10 купи. Защото това е едно първенство, което си изиграл 30 мача без загуба. Това вече се показва, че си отбор и че си отбор и че играеш волейбол. Това е по-важното за мен и така че аз за купата не съжалявам. Там може един мач наистина ти зададе главата, както се получи. Миналата година по същия начин губихме 2-0 от Бургас, спечелихме 3-2, после вече такова. Така че за мен това беше по това, показва, че отбора ми наистина заслужава и че отбор, който се е борил цяла година без загуба. И за това съм много щастлив. А и второ сега, нали, се кръга на майтапа, бил съм в Левски, там съм израснал. 100 годишна, нали все пак един подарък трябва да им направим и на Тексия. Хора сме все пак. Трябва да се преместите обаче за следващия сезон в Зиковца. Имате ли идея къде? Ми за сега нямаме още идея определено. Сега те първо ще се коментира. Има време по цяло лято вече да се реши къде ще се преместим. Но макар че е доста рано да си говорим за нещо подобно, предполагам, че Шампионска лига вече гледата на там. Състава ще се запази и какви са плановете? Ами пак ще ви отговоря, че трябваше първо да спечелиме и сега те първо ще седнем да говорим, защото не може да говорим за нещо, което не сме го спечелили. Сега вече може от утре да седнем и да коментираме какво ще бъде по-нататък. Така че за сега не мога да ви кажа нищо как ще се развият нещата. Това беше най-важно за тези победи на Левски, в кой елемент ги надиграхте. Те ви помогнаха с 17 грешки от сервис в втория матч. Ами надиграхме ги, мога да се каже, всеки елемент, най-много блокада, много правилна блокада, оттам вече защитата се облекчихме. Наистина доста така пропуски имаме в контратака, но успявахме да компенсираме и с един така не лош сервис, който така разконцентрира тяхното посрещане и първия матч, и втория матч, оттам вече се обличихме доста нещата на блокада. И това беше така едно от... И другото нещо, значи мога да кажа, че всички играха така, може да се каже, на много високо ниво. И диагоналами, които и четвъртите центровете. Просто всички се бореха и даваха всичко от себе си. Така че мога да се кажа, че по всички елементи така бяхме по-високо на усетите на поведение. Как успяхте да изиграете толкова силен сезон? Съперниците бяха по-силни тази година. Вие бяхте отслабени от липсата на основни играчи от миналия сезон. Ами, аз ще го повторя пак. Това е плод на една правилна работа. Работи се правилно, учат се правилно, уча ги правилно. Да играят правилен волейбол, дори да нямат такива някакви супер звезди и качества, те играят правилен волейбол. И това е една система, която я създавахме вече тези 2-3 години и тя се спазва и който влиза в игра, продължава да мисли и да играе по този начин, по който ги учи. И резултатът е наявен.